В неделя и през първите дни на следващата седмица времето ще остане спокойно. Преди обед в низините ще има мъгли и ниска облачност, но след обед над по-голямата част от страната ще бъде предимно слънчево. Повече облаци ще се задържат по Черноморието и в крайните северозападни части, а най-слънчево ще е над планинските райони. Минималните температури в неделя ще са между 1 и 6 градуса, а максималните около 12-13. В понеделник температурите ще се задържат без особена промяна, а във вторник и сряда ще започне леко затопляне с 1-2 градуса.